За втора година деца на Шумен и Херсон творят заедно в рамките на един пленер. Този път какво беше различното в него? Този път пленерът се проведе на наша територия, тук в община Шумен. Децата от Херсон бяха наши гости и ние бяхме много щастливи те да бъдат тук при нас. С какво Шумен е по-различен тази година? Шуменский пленер очень отличается от того, что в Херсоне нету таких красивых гор, как в Шумене, нету такой красоты, как можно сказать, таких исторических зданий. А в Шумен пленерът е по-различен, защото тук има много красива гора и много красиви сгради. Также тут очень красиво, как я уже сказала, очень много зданий, где можно посетить их, очень много музеев и так далее. Много красиви сгради, красиви музеи, които могат да се посетят. Да разбирам, че Шумен всъщност провокира гостите на града с природата си и с архитектурата си. Какво даде пък на шуменските деца диалога с херсонските им връстници, които като че ли също като тях похождат в изобразителното изкуство, но пък правят уверени крачки там? Комуникацията между двете групи беше много успешна, както ръководител смело мога да кажа, освен че децата смело се впуснаха да разговарят и на български, на руски, на английски. Обмениха много творчески опит, защото проведохме два мастер-класа. Първия беше специално направен от деца от арт-школата в Шумен, а пък втория мастер-клас се проведе в университета под ръководството пък на украинските деца. Кои са разликите в техниките, които използват българските и украинските художници? Художники очень разные. Так, украинские художники рисуют более национальные работы, можно так сказать, ну и могут и не национальные. А шуменские художники, я даже не знаю. Художниците навсякъде са различни. В Украйна художниците много рисуват творби с национална насоченост, а в Шумен все още не съм се запознала. Един такъв пленер пък дава ли една възможност за глобално вписване на художниците, още от най-ранна възраст и точно разчупване на един такъв национален канон, с който пък ги среща училището, да речем? Пленерът е една много успешна форма за изява на художниците от доста време. Още от самото възникване на пленерите е много модерна и много актуална форма. Никога не е губила своето присъствие в арт живота на града или пък на страната, или пък като една международна изява. Изключително много обогатява твореца, както с впечатления, с емоции, с техники и това е най-хубавото, че творците научават неща, които може би даже не са подозирали, че съществуват. А важен ли е този пленер и тъкмо в разчупването на канони? Ну, я думаю, да, так, если пленер будет более национальный, то значит будет очень много работ национальных, так не пойдет и в Европу, значит в Европе тоже начнут это ценить. Если у нас в Украине или также в Шумене будут более национальные пленеры и потом их не работы, то если они пойдут в Европу, то также эти работы будут ценить и там. Ако има повече национални и международни пленери, където се случват нещата, така и художниците ще се запознаят с културата на Европа и ще могат да обменят идеи. И понеже всяко едно артистично начинание се мисли с поглед в бъдещето, какво още искате да видите в следващите издания на този пленер, който свързва младежите и децата на Шумен и Херсон? Я думаю, в пленерах я хочу увидеть, чтобы люди не только рисовали то, что и видели, но также что-то свое додумывали, что-то фантастическое и невероятное. При бъдеще участие бих искала по-скоро да видя художниците да рисуват не просто това, което виждат, а да имат едно по-фантастично и по-свое вътрешно усещане и да присъздадат по по-фантастичен начин рисунките. Българските организатори пък на форума какво искат да видят от него? Може би още страни участници.